бау, бау. Лайте, душмани, колкото искате. Ех, душмани! Ярослав Кобрата пристига със своята мощна сянка. Top Music Gypsy. Като мине Ярослав Кобрата, всички гледате след него. Като видите Ярослав Кобрата, всички знаете кой е. Ако сте силни само на думи, говорете колкото щете. Като пристигне Кобрата, целият път ехти. Нека душманите лаят, нека говорят зад гърба ми. Аз вървя само напред за Камелия, за моето сърце. Аман, душмани. Top Music Gypsy. Нека душманите гледат отстрани. Ох, душмани, говорете. Чат, чат. Ярослав Кобрата е босът. Ярослав Кобрата работи за Камелия, дъщеря си, неговото сърце се бори. Като видите Ярослав Кобрата, само гледате след него. А вие говорете, аз си вървя по пътя. Вие само гледате кой пристига. Кобрата е тук, всички замлъкват. Ярослав Кобрата отново минава. Top Music Gypsy. Нека душманите да лаят, Ярослав Кобрата пак напред върви. Чак, чак, Камелия. Камелия, красота голяма, всичко пак гърми. Душмани, само гледайте, а за Камелия си живея. За дъщеря си Камелия работя. Само напред, никой не ме спира. Душмани, бау, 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 нека лаят. Нека душманите гледат, чат, чат, Кобрата пак гърми. Яша за Ярослав Кобрата и Камелия.